Подкрепи ни, като ни последваш и харесаш видеоклиповете, за да може да правим още такива интересни видеа за теб. Благодаря! Знаеш ли защо витамин С е един от най-важните витамини за тялото? Здравейте и добре дошли в нашия канал за здраве, красота и благоденствие. Днес ще говорим за витамин С, един от най-важните витамини за нашето тяло. Знаете ли, че той не само подсилва имунната система, но и помага кожата да изглежда свежа и здрава? Ще разберем как влияе върху енергията ни, кои храни са най-богати на витамин С и колко всъщност ни е нужен всеки ден. Останете с нас, защото ще научите всичко, което трябва да знаете за този малък, но мощен витамин. Какво е витамин С? Витамин С, известен още като аскорбинова киселина, е водоразтворим витамин, който играе ключова роля за нашето здраве. Тялото ни не може да го произвежда само, затова е важно да го приемаме чрез храната или добавки. Този витамин участва в множество процеси, от производството на колаген за кожата и съединителната тъкан, до защитата на клетките от оксидативен стрес. Освен това, подпомага усвояването на желязо от храната, което е важно за енергията и работата на имунната система. С други думи, витамин С е като малък супергерой, невидим, но незаменим за здравето ни всеки ден. Ползи за имунната система. Една от най-известните ползи на витамин С е неговото влияние върху имунната система. Той подпомага тялото да се бори с вируси и бактерии, като стимулира производството на бели кръвни клетки, тези малки войници, които ни защитават от настинки и инфекции. Освен това, витамин С намалява оксидативния стрес, който може да отслаби имунитета и ускорява възстановяването след боледуване. Проучванията показват, че редовният прием на витамин С може да скъси продължителността на настинките и да намали тежестта на симптомите. С други думи, витамин С е като щит за нашето тяло. Помага му да се бори с ежедневните предизвикателства и да остане здраво. А най-хубавото е, че можем да го получим лесно чрез вкусни плодове и зеленчуци, които можем да включим всеки ден в храненето си. Витамин С и красива кожа. Витамин С не е полезен само за имунната система. Той има и огромно значение за красотата на кожата. Той стимулира производството на колаген, протеинът, който поддържа кожата стегната, еластична и свежа. Редовният прием на витамин С помага за по-бързото заздравяване на рани и предпазва кожата от увреждания, причинени от слънцето и околната среда. Освен това, антиоксидантните му свойства намаляват свободните радикали, които могат да причинят преждевременно стареене. С други думи, витамин С е като малък козметик вътре в тялото ни. Той поддържа кожата сияйна, здрава и млада. Затова включването на витамин С в ежедневното хранене или чрез натурални източници е не само здравословно, но и красиво решение за всяка възраст